Пламене, как се чувстваш като човек, който се представя как баба му лапа? Я ме кажи ми, моля да разберем това. Какво е чувството? Как се чувстваш? Явно, че е много хубаво, щом си го представяш подобно. Възбуден била. Как е, като си го писне, как става? Разкажи малко да разберем. Флюа. Наблажнява ли го или? Целият го приема, а? Я кажа. Да. Ще покажеш тук. Ще искаш база да покажеш? Аз тук пусте. Пламене. Не, просто е бак тук с него. Да. Нали? Май се разкриха, Пламене. Май нещо правиш афери с бабе. Ти ходиш на село, знам това. Не за да помагаш, ще да и без паласни. Отива там в обора при козичите, пипа потака на козата, надърве се и отива да шиба бабата.